16, пардон. И хипер мега космическата скоростна кутия. Ще помолим всички от публиката да са на щрек и да са готови да бягат към ливадите. Ако колата изгуби контрол, не дай си Боже. Сега нема сина. Сега бате 100% ще изгоре с... Айде бе, всичко е наред. За това говорим да се пазят хората.